защо е важно? Защо е важно да има червена линия ли? Да. Че питайте гербаджиите, аз какво направите? Добре, а все пак на вас какво ви обясниха? Вие имате някакви инструкции как да се движите в това народно събрание спрямо журналистите ли? Не, ние няма инструкция. Освен това аз не виждам кой пък точно на нашата парламентарна група ще е да инструкции. Кой е той? За това питам. За вас не е проблем да мръднете назад и да отговорим на изискванията. Въпросът обаче е, че ако искате да вземете завоя, без да ми отговорите на въпроса и да отидете, аз съм безсилна и няма да мога да ви догоня. Вероятно това обяснява червената линия. Преди месеци нещо, в сградата на Народното събрание, ви казах, че ще ви местят тук. Казах, че ще местят парламента в комунистическия партиен дом, където ГЕРБ откраднаха 40 милиона под формата на ремонт. Предупредих ви. Един месец, колеги, вие не казахте дума по въпрос. Няма гилдия в тази страна журналистичка, защото ако имаше, можехте да попилеете народните представители така, както много пъти вашите редактори се засилва да се организирате срещу някой или каквото и да е. Обикновено журналистите не са засилени, движени това, което се случва. Хайде да не спорим, защото... Добрето тогава... Защото ясно в тази професия, се върнем на темата. Вие мълчахте учтиво и услужливо. Докато установиме ситуацията... Да, сега... А какво очаквахте? Какво очаквахте? Може би от тези същите, които ви завряха предния път в мазето. Страх ли? Естествено, че ги е страх. Най-добре има да не отговарят на журналисти. Това е елементарно. И са щастливи като миди вътре, че могат да заобикалят. А вие, ако някога ви дойде акъл и станете гилдия, ще може да си отвоювате правата. Защото медиите са по-силно от тия баламурници вътре в тая зала. Може ли чисто политически да ни кажете как изглежда през вашия поглед предстоящия сезон? Надявам се да приключи бързо, защото колкото по-бързо падне това вредно правителство, толкова по-добре за всички нас и за вас, включително като български граждани. То парламент за 3 месеца прие няколко тъпи закона, които в момента се опитва да поправя. Някой ги поправи и ги направи още по-лоши. Работата на Народното събрание е да прави качествено законодателство, нали така? Видимо, прави некачествено законодателство, което означава, че сегашното управляващо мнозинство е вредно. Колкото по-бързо се махне, толкова по-добре. А вие ги задавате? Хвалете колко хубаво са направили, защото са отговорни и ГЕРБ и ПП са събрали с помощта на Алексей Петров, което е прекрасно. Надявам се да ходите да питате защо е Алексей Петров, да не вземете случайно да получите амнезия и да ни ръчкате тая тема. Други въпроси? Да, например в пленарната зала, в която беше направен ремонт за над 18 милиона лева, все още стоят комунистическите символи. Как ще заседавате в нея? Ми ще стоят, това е партийният дом на комунистическата партия. Те се висят по фризовете. От друга страна, аз го казах, не знам дали случихте, мога ви предоставя декларацията, която изчетахме. Ами не, това е другия проблем. Ние тук не чуваме какво се случва. Ние не можем да разберем вие какво говорите в пленарната зала. Ами така е, колеги. Идете и благодарете на тези, които казахте, че са отговорни и направиха правителство и ми върнаха в този комунистически храм на тоталитаризма. За да бъдете завряни, където ви завират и да нямате представа какво случва там. Ето ви това, което ние написахме, ако искате си го размножете, ако искате си го гледайте. Да, вижте сега, това съдържание на Народното събрание, какво се състои. Да, за символите ни кажете две думи. Комунистите от ГЕРБ, защото са партийни секретари, повечето от тях са били, начело с Бойко Борисов, който не си е върнал партийната книжка на БКП, заедно с децата на комунистическите вълможи от ППДБ, защото техните лидери са расли в Саксия, в семейството на комунистическите вълможи. Заедно с БСП, които пък са идеологическите наследници на БКП, си се прибраха от дома. Те са си вкъщи. Те си дойдоха там, където имаме мястото, в комунистическия дом. Фризовете на комунистическите, защото това е герба на Народна република България, който е изкурубен от средата и смахнали петълъчката, не им пречи. Те си от дома, колеги. Вие трябва сте щастливи, защото имате едно съвестно отговорно правителство между ГЕРБ, ПП, ДБ и ДПС, което е мечтата на българския народ. Аз съм убеден, че българите са гласували точно за това. А и вие като журналисти казахте колко е отговорно и правилно да случи това. Така че ви благодаря за журналистическата подкрепа и да ми правите физиономи. Това са ваши репортажи. Така че, колеги, приятно прекарване по кюшетата тук и се надявайте да набарате някой и той нека си да ви обърне внимание както аз. Какво? Естествено, естествено. За един месец могат да отремонтират покрови и да оправят вътре столовете. Вие нещо ще предложите ли все пак сте парламентарна група? Първо колегата. Да, какво? Дали ще имате някаква законодателна инициатива, свързана именно с комунистическите символи и с реда, в който ще функционира Народното събрание
така че и във ваш интерес е да се свързвате с журналистите без препятствия. Това не е въпрос за законодателство. Защо да ми задавате въпроси, защото не. Не е въпрос за законодателство. Ние, да, когато бъде... По закон не пише, така, няма когато, да е. Бъде, когато бъде изметен този парламент с хората, ние ще върнем сградата, т.е. Народно събрание, сградата на Народно събрание, не сградата на партийния дом. Ми като падне този скапан кабинет и когато досе ще избори. Защото в крайна сметка не съм сигурен, че ще избори ще протекат така, както им протекват те си. Как бихте коментирали състоянието на така наречената не коалиция, тъй като чуваме остри думи и от страна на ГЕРБ Борисов и от страна на Кирил Петков? Напитайте си ги тях, както виждате, много добре си видят, че работят. Като хора, които работят. Ма въобще не ме интересуват техните некоалиционни проблеми. Както виждате, те некоалиционно си раздават милиони от плана за възстановяване и устойчивост на некоалиционните фирми на Кирил Петков, Асен Василев и другата Паплач. Това е типична гърбаджийска постановка. Предполагам, че гърбаджийски фирми ще намажат. Какво очакват? Получихте буклуци от една страна, буклуци от друга. В едно огромно буклучево правителство, което раздава вашите пари, колеги, и нашите, и на децата ни, на себе си. А учуди ли всъщност днешните думи на Бойко Борисов, че е имало среща с Алексей Петров преди съставянето на правителството? Ама това е публична тайна и вие много добре го знаете. Сега знам, че се правите на хора, които задават въпроси. Вие много добре знаете, че бащата на Кирил Петков и Алексей Петров се бяха близки и не са го крили. И в тяхната група не са го крили. Така че Бойко Борисов просто си каза истината. Господин Юрденов, как гледа има... Защото в крайна сметка те с Алексей Петров се познават и се преследваха и се арестуваха, ама Кирил Петков нали се прави на борец с мафията. Как гледа има такъв народ на самосезирането на прокуратурата относно този поток? Ами като цяло е хубаво, ама резултата вероятно ще бъде от умрял писмо. Както винаги. Ми вижте прокуратурата, какво направи новата реформирана прокуратура? Оказва се, че снимките на Бойко Борисов с пачките и кючета са фалшификат според тях или са недоказано истински. При положение, че дори има видео, в което там съответната Мата Хари ходи и снима и те съвпадат едно към едно. Сега всички сме в този бизнес, знаем, че видеото по-трудно ще го нагласят така, че да е на снимките. И целият то панаир същото ще бъде и с Турски поток. Турски поток бе направен от ГЕРБ. Огромна корупционна схема. Прокуратурата със сигурност ще установи, че няма проблем. А бих коментирал връщането на Алексей Петров. Според вас това случайно ли е точно сега да се случи? А, не знам. Аз ние сме извън тая хава. Дете, питайте на Киро Тачев. И същото, аз съм като вас, нормален български гражданин, който чете и гледа и знае това, което вие знаете. В крайна сметка за Бошков, питайте господин Бошков, както и питайте Бойко Борисов, Влади Горанов. Това са хората с парите в куфари и теглени от банк. Така че аз какво да ви кажа? Знам колкото знаете и вие.